вали. Много се хлъзга, бе. Помислим, да. Там имаше един много як череп, с рога леки. Рога? Рога? Ма с едно мънички рога. Да. А? Покажи ми го. Ай. Да знаеш, лъзга се. Гледай какъв як. Това ще го вземем, бе. О, това сме го взели. А там? Там има още кокали, ама няма череп. Само колко е това там, какво е букук? Горе ли? Да. Ама тия кокали нашки са големи. Там маца ме половинка черепа, не съм сигурен. Това ще го вземем. Дай да разгледаме, така се аз набързо минах, така и видях това. Ама ще вземем ли? Първо да разгледам това. Я гледай, тук има още един. Тук са коляли и такова, бе. Говеда. Па сигурно. Това ще го вземем и ще го сложим там на дървото. Така не трябва да се пресне на ръка. Много гадно, ще го не бутнем, скръшим. Така. Така, тук те е на първа така Я гледай какво става, гледай какво става. Карай, на първа така лекичкото мъж ще загрее перфектно мотора. Нали що? Аз знаеш как се загрее хубаво аз. Много вече ми стана жега. Тук ще не видя какво стана. Те това чист долу, Па да? Гледай какво? А тук сигурно верно са коляли прасета или са умрели някакви животни. Това не знам на какво. За мен това е на говеда. Не мога да към. Видите ли къде се носят дрова? Видите ли къде се носят дрова? Абе, онези, къде избегал? Абе, вие трима ли сте? Трябваше... Но сега беше с нас. Бухално се. Абе, има си киния, гледай какво става. Има. На какво викаш? Не е като на това, на горна лука. Това ще яко. Вчера... Чай, сега ще го справя този човек да видим какво става. Там надолу. Не. Да, с зелена каска. Да. А това къде се случи? Преди Лесковец? Чуваме ги, добре. Довиждам. Да ги чуете? Чуваме ги. Иде, да. Ние се разминаме. Да не е обърнал. Да, бе, ние бехме трима и си бяхме тук двама, не знам. Нека да се чуем, къде отрешава? Колко знаеме, той отиде го върна. Той отишъл да върне оня. Добре, газ тогава. Да видим дали оди, Абе, кто ли тия къде се отишли? Какво викаш, ще ги чуеш, не ги няма?
Я май трябва да спаднем гумата, я го карам на 2. Има хляб. Не, да имам. Добри, какво ще кажеш? Грами ли? Нагоре, давайте, нагоре! Давай! Добре ти. Що? Добре ти. Що? Ти ти къпа иска да взимаш. Те тук ако спустим, виж? Тук ако спустим, май така става. Тия си ги раздали да има 5 путите май, оня ден, както ми минахме тук. И тук има една пътека и сме горе на клик. А няма да катарима и пърхъком? Ще попробвам, ако се... Дено мога да имам снег. Има снег със сигурност. Те, дай тук да се пробваме, спускаме, тук и пробваме да заобиколиме. Не, мога да се върнем там по асфалта караме, защото тук на 200 метри има една пътека, каква се лови? Тук си ги резали, какви са пустиняци, или е паднал или си ги резали. Абе, пробваме се по черния път. Ако не е асфалт. Добре, ара да ми дадеш детския шиш. Ядем бе, Не, още 10, не, още 10. Не. Че я имам около, ако имам, поне съм ги дал за такси. Значи можеш оли ме на ком. А та камера снима ли? Снима, сега ще свиш в YouTube. Ама ми що накараш да ги назва, не снимаш, ти уя ми снимаш като станеш падина. Те, не се сеща някой път, бе.
бутуши, бе. Има. Бе, и купува и такива бутуши, да те така беше. Чита. Ти отдавна ли я пиша? Вътре има, бе, вътре. Как се тупа? Това Денко копи. Та резница, знаеш къв си да такаваш. Ти да се видиш ти. Опа! О, айде! Мани, къв врати. Ако ми отпусят мотора, такъв бой ще му ударим. Ела го дигне вече, няма там. Мани! Тук къде ще пропаднем? Ай го запалим. Чеки, яде, майка. Дай го скарам си. Ай сега направи на прекъсвачите, да ни заобикаляш, тук и газ. Я давай, я ще пуснем. Къде фанем, бе? Ali! No! Ей, там къде се лазна? Тъмън на черния път. Да. Значи аз се смеем къде се лазгаш, а по същия начин два пъти по-зле се лазнах аз. Значи гледай са, как беха така напред, задницата тук беше. Цървата е така. И цъкнах. А? Не?
става, кума, от този снег няма да става. Ама то точно ти, там най-много караш ти. Защото ти не копаш, ти само караш отгоре. Абе не, бас. Ай, пали, давай да